Здравейте всички, аз съм Прогресив и този клип искам да ви кажа, че правя томбола за дизайни на профила. Ето. Значи като моя, направя го набързо, затова не става много добре. Значи записването става като се абонирате за канала ми в YouTube и отдолу в коментара на клипа напишете запис и ника как се пишете в YouTube, за да мога да проверя дали сте се абонирали. И така, томбулата, значи мисля да е до записването да продължи до неделя сутринта, един обяд, за да мога аз до вечерта да направя дизайните и да ги раздам. Значи избирането ще стане по обичайния начин. Ще видя колко хора са се записали и така ще реша колко хора да получат дизайни. И така ще изтегля победителите. И ще изпратя там съобщения на тези, които са печели. Така, само така, че правя дизайни за YouTube. Довиждане. Така че в коментара отдолу напишете за къде искате да е дизайна, за VBox или за YouTube. Ако искате може и за VBox и за YouTube, не знам, аз ще преценя дали да го направя за двата или вие си изберете, така че това е.